Искаш да стартираш в маникюра професионално, но се чудиш какви продукти ще ти трябват и колко ще ти излезе за началото, без да пръскаш луди пари. Събрах ти перфектния стартов комплект с основни продукти на марката Fox от beautybrand.bg. Взимаме дехидрататор и ултрабонд, за да имаме добра адхезия на ногтите с материала. Аеробазата е иновативна основа за гел-лак, създадена да възстановява, подсилва и защитава ногтната плочка отвътре. Добавям и един агрегел в бутилка за перфектно укрепване без излишна дебелина. Клинър за премахване на лепкавия слой и един страхотен цвят. Разбира се, да не забравяме и топлака, който е изключително издръжлив и е с ефект мокър нокът. И пяна за финален завършък след маникюра, която не оставя мазен филм. Този комплект излезе около 110 евро на редовна цена. Но тук идва и най-добрата част. От 20 август до 27 август на сайта на beautybrand.bg ще има минус 20% отстъпка на абсолютно всички продукти на марката Fox и Calux при поръчка над 100 евро. Ще ти оставя и линк долу в описанието. Пиши ми в коментарите, ако имаш въпрос.